Здравейте хора, аз съм Криско БГ и днес отново снимам на Clash of Clans. И дано имам поне, да имам армия за 2 атаки. Днес ще правя атака с новия Ice Wizard, който е в Clash of Clans за още 4 дни и 11 часа. Също заедно с Freeze и с новата спелка за Дядо Коледа. Базата ми още е доста ръчната, ще я апгрейдна преждевременно. Апгрейдвам си Дарк бараките на левел 2 за Хограйдери. Тук имам някакъв рандом Archer Tower. И да си махна тук дървото, защото не са излишни кристалите. Също пуснаха да можеш да си бустваш бараките за един кристал. Супер, 4 кристала в дървото. Сега дано видеото ви хареса. Ако ви хареса, дайте палец нагоре. Ако не ви хареса, дайте палец надолу. Пишете коментари. Също на какви други игри искате да правя клипове, освен Clash of Clans. И така, да потърсим атака. Поред мен този много малко ресурси има. Този е горе-долу наред. Нека го гледам набързо. Не съм сигурен. Нека намерим друг. И трябва ми повече елексир за моята армия. Този определено няма да бъде. Много е силен. Този е наред. Може и него да взема. Айде ще взема този. Така, барбарянки, гиганти. Барбарянчето някакво рандом. Така и Ice Wizard. Така. Тук пускам още един рейдж спел. Добре, може да го взема на 3 звезди. Ice Wizardите вършат добра работа. Извинете за това. Ще го взема на 3 звезди. Супер. Той са ми първите 3 звезди от доста време. Перфектно. 21 трофея и горе-долу добър лут. Също си вземам и стар бонуса. Нека проверим клипа колко време е станал. Не се вижда, колкото стане, стане. Имам за още една атака. Извинете малко ако забива. Просто като искам да е на по-хубава резолюция и забива малко. Той си има доста ресурси, ама май няма да мога да го взема. Не. Определено не.
Айде ще бъде тос. Нищо, че може да съм рип. Забравих си Барбарян Кинга. Нищо. Значи, рейдж спел на трите дракона. Още един рейдж спел тука. Значи да взема поне една звезда. Опа. Ония рейдж спел замина. Май няма да взема една звезда. Или пък може, вижте, този дракон ако подпомогне. Само че не знам на колко кръв е, това е проблема. Добре, хайде, давай. Добре. Ще успея да взема една звезда. Добре, че го имам и той Барбарян, че донесе ми късмет. Ще видя да взема колкото се може повече ресурси. Значи добре, дракон ще върши работа. Ще умре от тезлата. Той напълна кръв. Няма да умре. Пък може и да умре като почне да стреля по него. Той е Air Defense на 6 левел, мисля. Тези бомби... Добре, още не е мъртъв, жив е. Жив и здрав. Остава 35 секунди. Мъртъв е. Пак добре. Иначе хора, мисля това да е за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако дайте палец нагоре. Дайте палец. Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Аз бях Криско Беги и ще се видим в следващия клип. Чао!